Приятели, днес ще играем игри с приятели. Ето ги, аз и Алек, те са нашите гости. И този път ще бием дуспи. И който загуби, ще го целим с ето тези бебчета. О, това ще е забавно. И да започваме. Изпуснах първата, имам още 4. И това е гол! То е 1, а си води сме 0! What the fuck? И зацепва. Арестивай, бе, копеле. Не вкарвай! И това е. И... Така, приятели, имаше грешка. Влади също скара, но нашия оператор не го снима и преповтаря дуспата и пропусна. И не е честно, затова те ще преповтарят по още една дуспа. Но... И това е гол! Влади ще бъде целен! Давай пак! Ей така! Един балон! Колко ми се хлъзна! Боби победи, аз също, аз и моето вратарче Алекс загубихме и бяхме измокрени от балони. Ето тия педераси скапани следващия път, че име беме мамицата с нашето вратарче. И абонирайте се, лайквайте и до скоро!